на Българската федерация по волейбол. Давид Давидов, вице-президент на Българската федерация по волейбол. Пепа Челикова, заместник-кмет на община Сливен. Уважаеми ученици, скъпи колеги, уважаеми господин Ганев, уважаеми представители на Българската федерация, госпожо Челикова, ние като домакини с вас, надявам се страхотна емоция да посрещнем в този салон легенди на българския волейбол, хора, които отдават време, душа за развитието на този популярен спорт. Надявам се, че всеки един от вас, който се е докоснал до волейболната топка, който се е докоснал до играта волейбол, макар и понякога не през мрежа, е усетил колко е интересно да се състезаваш, колко е интересно да бъдеш победител. Волейбола възпитава такива качества: екипност, уважение, толерантност. За нас е чест, че тази инициатива се случва и в един много щастлив момент. Волейбол и отбор момичета до 7 клас на основно училище Христо Ботев, общински първенци.
Волейбол на отборно училище Христо Ботев, момчета до 7 клас, общински първенци. И явно волейбола ще се развива в това училище, защото за първа година имаме и волейболен отбор от колегите учители. С общото усилие се надявам играта да я направим още по-популярна, още по-достъпна, да имате възможност да се занимавате с нея, а чрез играта да бъдете възпитани в едни добри хора, в едни достойни граждани на Република България. На нашите гости още веднъж добре дошли, за нас е удоволствие. Здравейте на всички! Радвам се, че съм тук сред вас, в този салон, в тази зала, където всички вие сте се събрали днес. Искаме с нашето идване и с това, което правим, да ви покажем, че спорта и образованието могат да върват и вървят ръка за ръка, да ви дадем възможност да тренирате и да се запознаете с тънкостите на волейболната игра, защото волейбол е един много хубав спорт, да имате възможност да спортувате и да знаете, че всички големи волейболисти са тръгнали от такива зали като аз. Така че пожелавам ви успех, да се забавлявате и наистина нека това, което правите, да ви доставя удоволствие. Благодаря. По пътя насам беше така не много хубаво времето, с много голяма мъгла, но тук е слънчево, поводи за радост, за усмивки и за добро настроение. Надявам се, вие всички влизайки в тази зала да сте с едно добро и повдигнато настроение, защото ще се докоснете до една игра, която ще ви отвори много врати и ще ви създаде много приятелства. Занимавайки се с волейбола, наистина ще приобретите нови хоризонти, ще получите нови възможности, нови приятелства ще създадете. И както зад мен виждате с волейболно училище, волейбол наистина дава тази възможност както да играете волейбол, така и да получите едно образование и да промените своя начин на живот. Възползвайте се от тези възможности, които ги имате, бъдете смели, да не се страхувайте от грешките, защото който не пробва, той не греши. Пожелавам ви да бъдете здрави и да постигате много успехи за всяко едно ваше начинание. Накрая използвам възможността да предоставя едни помагала, създадени от наши колеги от Българска федерация волейбол, на господин директора. Това е от нас. Тук са пособия, това са книги, които ще помогнат на вашите учители и треньори да държат висока Благодаря. Уважаеми господин Делчев, уважаеми гости и учители, скъпи деца, аз също съм изключително развълнувана от днешното събитие, като всички вас. И се радвам, че мога да приветствам нашите гости с добре дошли от името на господин Стефан Радев. Като член от неговия екип мога да ви уверя, че за нас приоритет винаги са били децата на нашия град. През всички години сме се стремили да им създаваме отлични условия за образование, но и вярваме, че спорта трябва да е част от живота на всяко дете. Поради тази причина всички наши спортни общински зали се предоставят безвъзмездно на спортните клубове, осигуряваме финансиране. Не пропуснахме нито една възможност да ремонтираме спортните площадки в училищата, изградихме нови салони. Тази година не предстоят още в училища, в които никога не е имало физкултурни салони. Освен спортния ни календар, имаме много събития, които общината сама финансира, включително имаме турнири за учители. И аз днес искам да ви благодаря първо за тази прекрасна идея, но най-вече заради това, че самите вие сте тук. Аз съм убедена, че това е среща, която тези деца никога няма да забравят през живота си. Благодаря им за вдъхновението, което им давате с вашето присъствие. Благодаря на господин Делчев и на неговия екип, които са винаги изключително активни и винаги са водили нашите деца в правилната посока. Пожелавам ви на всички успех. Тук е Станимир Стефанов и най-официално ти връча дипломата за помощник тренер.